А православният свят посрещна Възкресението тази нощ в храмовете в цялата страна беше извършено тържествено пасхално богослужение. В отсъствието на глава на православната ни църква, след кончината на патриарх Неофит, службата в катедралния храм Св. Александър Невски беше водена от врачанския митрополит Григорий. Още за Възкресение от репортерите на Нова, първо към Благойци Целков и празника в столицата. Благо Христос Воскресе! Воистина Воскресе Христос! С този поздрав християните ще се поздравяват в следващите 40 дни. Аз за първи път си казаха това пред храм паметника Свети Александър Невски, където пасхалното богослужение беше отслужено от врачанският митрополит Григорий, който е наместник председател на овдовялата българска православна църква. А в този час тук в катедралата Света Неделя продължава службата Второ Възкресение. Нарича се така, тъй като в днешния ден за втори път се четат евангелските текстове, които разказват за Възкресението на Иисус Христос. Чуваме и прекрасните песнопения, в които се пее, че със смъртта си Христос смъртта побеждава. Специфичното в тази служба е, че Евангелието се чете на 12 езика. Това символизира единство на църквата. Камбаният звън на храм паметника Св. Александър Невски възвести идващото Христово Възкресение. Площада пред храма събра много семейства, млади хора и туристи отблизо и далеч. Тази година Христовото Възкресение обяви наместник председателя на Светия Синод, врачанският митрополит Григорий. Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Своето слово митрополит Григорий призова за обединение и посочи, че днес повече от всякога е нужно да сме миротворци. Днес молитвата ни към възкръсналия Господ и Спасител е да се възстановят изгубените връзки между отделните народи и отново да се възцари братолюбие, мир по света и благоволение между човеците. С молитва за лично и общо благополучие дойдоха стотици. А вярата, разбира се, любовта. И вярата, и да научиме децата на нещо хубаво. Всяка година идваме. Искаме да покажем на нашия син какво се случва на този ден, какво се прави. Какво си пожелавате? Най-вече здраве. Първо здраве, мир и любов. На това се помолих днес, да се съберем, да бъдем по-мъдри. Да има мир. За мен това е най-важното сега, защото нещата нещо доста се объркаха. Тази година България не изпрати църковна делегация в Израел заради войната. Благодатен огън, който се пази от миналата година в България, стигна до вярващите. Защо? Воскресе. Воистина Воскресе. Виждам, че са подготвени за огъня. Благодатен огън си взехте. Точно така. И ще си го отнесете? Вкъщи. Вкъщи има хора, които не могат да присъстват тук, а ни се иска всички да усещат магията на днешния празник и всички да бъдат здрави. Евангелското четиво днес разказва за радостта и удивлението на жените мироносци, които първи разбрали за Божието Възкресение. За новините на Нова, Благойте Целков. И както чухте, евангелските текстове, прочетени с нощи, разказват за чудното намиране празния гроб на Исус Христос, а евангелските текстове, прочетени пък днес, разказват за това как Той се явява пред Своите ученици. Благойци Целков, пряко от катедралния храм Св. Александър Невски, където в момента отслужват Второ Възкресение.